Ето не е електрическа и пак ставя с нея на пламъка на свеща. Да, след колко съм пробвала. И сега там отгоре пак се слага воск. натискам си тук това чудо и започвам да си чертая А после ще меридианите. ти остане черно, така ли? Не, после ще стане бяло. Ама като го изсушиш? Като го боядисам, восъка го махам и остава бялата част. Нали там се... Трябва да мога да Опа, рисуваш. чакай. Аз това значи за мен става тази. Става. Чакай, че отлично. Нещо помощ искаш ли? Не. Така, тук трябва да си направя сега меридианите, за да се стане после симетрично. Що може Салвадор дали малко? Да, бе, това е така по-артистично, да си личи, че ръка го Ами прави. разбира се. Това трябва по едно уиски, обаче Така. сутрин преди аплодисмент. Ето тук слагам. Много събоящо. Аз няма да успея. Само като я гледам и се измъчвам, но пък... Трениране на Нали? Ще аз видя какви яйца направила и направила... И сега тук примерно слагам. Почвам по една точка, защото тук ще направя цветята. От центъра на всяко едно. Искаш ли тук, Теди? Връщам това. Къде ти е удобно? Той съпър. Тук. Да, това е хубаво, че веднага изсъхва, не се намазва. Да. Аз това гледам, че тя така сме опипа отгоре върху... Това да. Да. Човекът не съм работил. Чак да й преча малко. Чети. Да ги направи криви. Нали? Да После се смеем. Да се смеем и после да не си мислим, че ние сме толкова си кадърни, нали, като я видим тя как е. Ние сме си маймунки. За хитро не знам колко сме хитри, но сме си маймунки. И това сега във всеки елемент, като стане, стана красиво. Пък е съвсем обикновено. Да, и в къщи имаш много такива Имам Чупи се яйцето с твоя писец. Бляс. Чай, че ще да правя. Тя беше ела, гледай. Аз бях русата. Дум. Айде усмихни ми с тази китка в главата. А, така, имам си вече. После трябва да ви дам обаче на вас да си изпишете, защото няма само да гледам. Нали? После на нас да се смееш.